Здравейте, дами и господа, скъпи зрители на Code Health TV! Време е за семейно време с мен, мама Йоко. В следващия един час ще си говорим за затлъстяването при децата и обратната крайност, анорексия, булимия и всякакви други хранителни разстройства. Кога и как се зараждат? До каква степен семейството е отговорно за тях? Наднорменото тегло, просто външен вид или отражение на здравословното и емоционалното ни състояние? Как да разберем дали детето ни има нужда от помощ? Ще потърсим отговорите на тези и още много други въпроси и се надявам с това да бъдем полезни на много от вас. Каква среда създаваш ти на това дете? То е бяло платно. От теб става всичко. И това исках да попитам, до каква степен семейството е отговорно за тези хранителни разстройства или дори затлъстяване, защото хранителните разстройства малко по-сложно можем да отговорим, но когато видим едно семейство, което очевидно майката и бащата не се хранят здравословно, те въобще не дават шанс на това дете да има един здрав живот. Да, значи наистина първо психологически аспект, ако не му създаваш правилната среда и постоянно се говори, че изглеждаш по такъв начин, ако майката няма добро самочувствие, постоянно е на диети и не се харесва и не се обича, това се предава на дъщеря, тя предава. Вижда, мама не яде и аз няма да така. Имам. Така че първо психологически аспект, нека се огледаме какво говорим, какви вярвания вкарваме на детето подсъзнателно и това след време ще превърне в нещо, което то ще вярва и ще го изгради. Без да обиждам никой, евтини храни не давам на децата си. А коя е любимата храна на детето ви? Много обича кускус с прясно мляко и макарони с сирене за закуска. Това е топа просто. А и боб също така. Пача. Суши! Да. Интересно е, че се сменя. Преди беше жълтък, сега много обича кашкавал. Така че не мога да кажа утре какво ще се случи. Различни са. Бургер. Но хоммейд. Да. Отбележим. Ако щете ми вярвайте, най-малкото обожава спиржи и броколи. Коя ти е любимата храна? Картофчета. Картофчета. Добре дошли в Защо с Девелопия. Това е най-новата рубрика в предаването Семейно време с мен, мама Йоко. Какво ни събра с един от най-бързо растящите проекти, насочен изцяло към детското развитие? Именно стремежът да бъдем полезни и да даваме правилните отговори на всеки един родител. Вярваме, че с общи усилия ще успеем да разгадаем много от неразгадаемите загадки на родителството, ранното детско развитие и възпитание. И знаете ли защо избрахме точно това име за нашата рубрика? Защо е най-често задавания въпрос от всяко дете. Някои проучвания сочат, че децата между 2 и 5 годишна възраст задават средно около 40 000 въпроса. Може и да не успеем да дадем 40 000 отговора, но поне обещаваме, че те ще са интересни, вълнуващи и стойностни. Децата искат да ядат сладки неща. Така че ние не трябва да гледаме като на нещо ненормално, нещо обвинително и нещо свръх, че се случва с нашето дете, защото то иска да яде сладки храни, а просто трябва да си отговорим на въпрос, да знаем, че той е във фаза на растеж, той има нужда от бърза енергия за израстването си, но пък сме хората, които трябва да контролираме количеството, което детето изяжда сладки храни в този период. Защото хората се притесняват дали няма пък да затлъстеят техните деца. Да, това е един реален проблем, който ние виждаме в нашата практика с липсата на контрол от страна на родителите, който много често води до прием на твърде много калории, но те не са приети само от сладките храни, те просто са приети от високо преработени пакетирани храни, независимо дали са сладки или солени. Тук вече говорим за прием на твърде много калории и за неадекватен енергиен разход. Тоест деца, които нямат толкова физическа активност, но пък приемат за сметка на това големи количества калории, те не могат да имат нормален енергиен баланс. И когато този енергиен баланс стане позитивен, децата започват да трупат килограми, за съжаление. Така че родителите са хората, които трябва да се намесят и да кажат това количество
е допустимо, това е в рамките на разумното, защото на децата еволюционно в миналото този механизъм за желание за сладки храни в периода на растежа е заложен еволюционно, за да се подсигури растежа, изхранването и прехранването, но вече ние еволюционно няма нужда да се борим за храната, нямаме нужда да я търсим и да оцеляваме. Храната е навсякъде. Да, тя е на една ръка от нас и отиваме в хладилника и я взимаме. Гледайте целите епизоди в codehealth.bg.